Доктор Кирилов, през последните няколко дни станаха известни промени в ръководството на Общинската болница. Доктор Бонев подаде оставка като заместник управител. Днес има нов управител. Смятате ли, че се изпълнява... Днес има нов заместник управител. Смятате ли, че се изпълнява стабилизационната програма на Общинската болница? Мога ли ще един контравъпрос? Кой е новият заместник управител? Новият заместник управител е доктор Кючуков. Чудесно. Добър лекар. Много хубаво, че той влезе там. Да. Смятате ли, че до този момент се изпълнява стабилизационната програма? Ще ви отговоря само с едно изречение. Самия факт, че доктор Бонев подаде оставка, значи, че не се изпълнява такъв обем, който трябва да бъде. Но той предполагам, че го е казал, ако сте говорили с него и преди тази причина напусна. Вашето мнение какво е? Какво не се изпълнява? Какво не се случва според очакванията ви? Аз първо ще бъда много кратък. Това е лично мое мнение, но аз смятам, че ние не заставаме зад хора. Тая програма изработих аз, доктор Цеков и господин Тимчев. Ние заставаме зад програмата, който ще да изпълнява, но да изпълнява програмата и да има ефект една малка, компактна, модерно изглеждаща и конкурентоспособна болница. Ако този човек, който управител не изпълнява, стави се замина, идва следващия. Но той понеже за много кратко време, за мандата му е 6 месеца, но по наредбата за избор на управител на лечебно заведение 90 дни, остават му 45 дни, ще се проведе на конкурс, ще спечели то, който наистина с това го разбира и го прави и ще тръгне болницата, да се надяваме пак. Нека да се спре върху програмата. Какво трябваше да се случи до момента в болницата? Какво ви очаквате? До момента, във връзка това, че с 1 април трябваше да се сключат договор с касата за някои отделения, те трябваше да се преструктурират, други да не се сключва направо договор и лекарите стрите да се пренасочат към други структури. Но това не стана, вече няма и време. Затова имаше един технологичен срок 45-50 дни, можеше да стане. Той сега не е късно, но май няма да се врезе във времето. Това не стана. Това е едното. Второ, всички очакват, че като има нов управител в болници, на всичко тръгва по мет и масло. Той да е най-великият менеджер и Бил Гейтс да дойде и да се съживи Стив Джобс, пак трябва някаква инвестиция. Това вече е работа на общината. Здравните осигуровки отиват за здравни услуги, а не да се инвестира в сгради, в техника и така нататък. Това вече е работа на общината. Тая година може би няма да има средства за това, но поне за следващата. А на този етап трябваше да се започне поне проектиране на болницата, на бившата транспортна болница, за да си влязат хирургичното отделение там. Кратко, ясно и точно ви го казах. Дадохте доверието си на Росен Тимчев като общински съветници с доктор Бонев. Сега има ли вашето доверие и подкрепа? Ако докаже, че работи по тази програма, разбира се, че го има. Кога, в какъв срок трябва да ви го докажете? И когато има заседание на здравната комисия и покаже реални данни, че върши това нещо, окей, продължава. Говореше се за там едни ваши подписи преди години, които били ощетили болници. Сега в такива неща, които се наричат медии и се коментират някакви глупости, няма се правят труда да отговарям. Това е. И няма да коментирам, нито влизаме някаква спирала на медийни въпроси и отговори. Една дума, това са глупости. Има прокурори да ме съдят, но това са глупости. Негативен ефект от това неизпълнение на програмата до момента? На практика има. До тук 930 хиляди задължения. Продължаваме по същата спирала. Отказ на фирмите ги снабдяват с лекарства. Сега се събира като прахосмокачка, всяка стотинка се рази за лекарства. И вие знаете какво се получава. Болницата прилича на убежище за такива имигранти, на имигрантски лагер. Ако човек отиде там, надали ще иска да остане като условие. Това не трябва да е така. Благодаря.